السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Условията на Бога ще започва годишно събрание на Франция. Обещания Месия алейхиссалату вассалам за събранието каза, че това е събрание за религия. Затова, които участват, и всеки човек трябва да е ясно за него, че за религия и за знание и за развитие в духовността ние днес се събрахме тук. И тези 3 дни с този мисъл и ще събираме тук, че как ние да поправим нашето положение за религия, за знание и за духовността. Ако така не мислите, тогава няма полза да участвате тук. Днес, когато света забрави своя Бог, всеки човек от различните религии отдалечава от своята религия. Всяка година, който брой гледаме, ние знаем от това, че всяка година много хора казват, че те отказват от съществото на Бога. Докато мусулманите също, те, които имат положение, това също казва на нас, че те са мусулмани по име и вършат светските работи. И ако в такава време ние също, който претендираме, че ние вярваме в имама на епоха, вярваме на онзи, на който чрез приказанието на пророк саллалаху алейхи ва саллям Бог го е изпратил в тази епоха да поднови религията. И ние правихме договор, че с този обещания Месия и Махди, обещания Махдия, ще изпълняваме неговата мисия. Ако не се обръщаме внимание към да поправим положението си, да претендираме, че ние сме в бейт на обещания Месия, то само един глас, който няма душа. Не, тогава то само по името правихме бейт, който не изпълняваме. Събрахме тук за събранието
То е само едно, като участваме в една изложба. Затова за всеки Ахмади трябва да мисли за тези неща с едно желание, трябва да гледа себе си. И ако така мисли, тогава няма полза от такова мислене. Обещания Масия алейхиссалату вассалам сели за събранието, което той представи пред нас. Ако представяйки ги пред нас, ще гледаме себе си, това не само ще изпълняваме целите на трите дни, тези трите дни за събрание. Тези молитви, които обещания Масия се моли за участващите в събранието, ще ги получаваме. И те ще бъдат винаги част от нашия живот. И така тези неща ще поправят този живот и следващия живот, а не само положението си. И този опит да вършим добрини гледай нашето потомство ще бъдат свързани с религия и ще приближават до Бога. И те също така ще получават благословите на Бога. Където света отива далеч от Бога и религия, нашите потомства ще приближават до Бога. И така те ще приближават до света, ще приближават до Бога. Ако ние искаме да изпълним обещанието и да пазим потомството си, тогава трябва да гледаме тези цели, които са свързани с събранието, тези 3 дни, с това този договор да прекарваме. И тези неща ще бъдат винаги част от нашия живот. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, казвайки тези цели, за събранието, казвайки каза, че трябва да гледаме за следващия живот. Този събрание, което правим, че бъдейки в този атмосфер, ние трябва да също да гледаме нашия следващия живот, да има страх от Бога и да станем богобоязливи, да станем смирени, обичта помежду си и братство да расте, смирение и да казваме винаги истината и да бъдем готови да служим на религията. Това е начин, за който ние се днес събрахме тук. Вашите вярващи и всеки член, мъж, жена, млад, стар, как по неговите думи, толкова да даде внимание за следващия живот, че срещу това този светския живот да стане нищожен, живеейки в този материален свят. Това е голям челендж, за да изпълняваме. Трябва един джихад срещу това. Тогава ще даде внимание на следващия живот, когато ще има съвършена вяра в Бога и да има вяра, че този живот е за няколко години, най-повече до 80 години или 90 години, или най-повече 100 години ще живее. Но всеки не може да получава толкова време. Много хора има, които преди това получава смърт. И след това започва следващия живот, което е вечен живот. Затова разумен човек е онзи, който дава ятва на това нещо, което не е постоянен, заради постоянен живот.
Това не е постоянен живот, но че хората обратно правят и дават внимание на този живот, а не в следващия живот. И така тези материалните хора мислят, че те са много разумни. Затова един вярващ, той върши обратно това и трябва да върши обратно това нещо. Тогава той ще стане истинския вярващ. В своето сърце той има страх от Бога, е богобоязлив, обичта на Бога и побеждава обичта на светските неща. И страх от Бога не е заради това, че ще има наказание за него в следващия живот, но този страх е за това, че да не моя любим Бог да се ядосва от мен. И когато такива чувства ще има, тогава човек ще опитва да изпълнява заповедите на Бога. И всяка работа в този живот, той ще върши тези неща, гледайки следващия живот. Той има доверие, че само моя Бог е, който е моя повелител. Само моя Бог дарява своите благослови на мен. И всякакви благодати има, и материални, и духовни. Ако аз ще се моля на моя Бог и ще мисля, че той е всемогъщ и ще се навеждам пред него, тогава ще имам част от неговите благодати, иншалла. Ако аз, както той каза, че какви неща са позволени и са забранени, ще прекарвам чрез тези неща своя живот, тогава ще получавам неговите благослови. Ако ще върша свършен подчинение на Бога и бъдейки богобоязлив, и ще изпълнявам правата на хората и неговите права, тогава той ще радва от мен. Този мисъл е и чрез този мисъл действията наистина, както Бог е обещал, ще ни дадат неговите благослови и награди. И те са онези хора, които вървят по пътята на богобоязливите. Онзи, който подчинява всичките заповеди на Бога, техните сърца са смирени и защото всеки момент те имат Бог в своите сърца. Те са онези, които заради Бога с един на друг те обичат. Техния обич и братство не е заради себе си, но само и само заради Бога те обичат един на друг. Затова те вървят по пътята на богобоязливите, те стават смирени и имат преданността не заради това, че те са повече са богати. И не само имат показва смирение пред големите хора, но също с бедните и слабите те също се срещат с добър начин. Тези са онези хора, които всеки момент вървят по пътя на истината и мислят, че истинската дума, чрез тази дума ще пристигаме до нашия Бог. И чрез лъжа човек отдалечава от своя Бог. И когато гледа следващия живот, има страх от Бога и знаят истината за таква страх от Бога, тогава този човек
бъдейки вярващ, не може да лъже. И онези хора, които получават тези неща, и те са онези, които мислят истината за добрините, тогава с истинския начин те служат на религията. Иначе това служене те вършат заради няколко неща. Ние гледаме, че в мусулманите много хиляди улема има, ходжи има, които по името на религия вършат много неща, но вътре в себе си те са жестоки по името на религия. Те нямат страх от Бога. Не гледаме, че те се страхуват от Бога. Те обичат този живот срещу следващия живот. Но те казват името на Бога и за следващия живот. Затова трябва да гледаме каква духовност има в тези неща, които обещания Масия алейхиссалату вассалам иска, че да има духовността вътре. И плод трябва да има вътре, а не само кора. Представяйки тези неща, ние трябва да гледаме себе си. Дали с това намерение участваме в събранието и да получаваме тези цели, да имаме желание. Ако заради слабости на човека, ако в миналото ние вършихме слабости и грехове, и в следващ бъдещето с един договор и желание да вършим тези добрини и да вечно да вършим тези добрини, дали не сме готови или ще вършим така. Днес ние обещаваме, че в съветския живот ние ще обръщаме внимание към следващия живот. Ние ще имаме страх от нашия Бог и Неговия обич да стане над всички други неща и ще опитваме по пътята на богобоязливите в нашите сърца за другите. Ще има самирение. Ние помежду си братство толкова силно ще правим, че това братство ще стане пример за другите. В смирение и предаността ще напредваме истината и за истинската дума. Ще стане един атрибут, че всеки човек да казва, че те са Ахмади, които винаги казват истината и те не гледат каква вреда ще има след да казват истината. За религиозната служба ще дадат време, който ще стане един пример и отпреди и съобщението на Бога за неговата религия и ще опитваме да разпространяваме всеки човек от обществото си. Ще им кажем, че какво е истинския ислям. Ако ще изпълняваме този договор, това обещание и ще прекарваме нашия живот така, това наистина ние изпълнихме своето договор, обещание. Затова днес да правим, да мислим, че ще гледаме за следващия живот, че да има страх от Бога. И той ще обръща внимание най-първо към молитвите си. И гледа, че Бог какъв е правил цел за моя живот. Бог каза: "Вама халактул джинна вал инса илля лиябудун." Обещания Масия алейхиссалату вассалам така превод каза, че аз на бесове и на човека за това създадох, че те да се запознаят с мен и да се молят на мен. И каза, че чрез този стих
истинския начин, целта за човешкия живот, че той да служи пред Бога и да знае, да има знание за Бога и да живее заради Бога. Той каза, че това е ясно, че човек няма това ниво, че той да прави целта за себе си, за своя живот. Човек казва това, но той няма сила, защото човек не идва със своето желание и нито ще умре със своето желание. Той е създаден. И онзи, който го е създал, и от другите животни, най-хубавите сили е дал на него. Той също е дал една целта за неговия живот. Дали някой човек разбира това или не разбира. Но за създаването на човека наистина, че да служи пред Бога и да има знание за Бога и да стане свързан с своя Бог. Затова този цел да изпълняваме. Бог е учил начин за служене. Това е молитвата, намаз. Бог каза, наистина молитвата, намаз, наистина намаз, молитвата е задължителен за вярващ с времето, определено време. Обещания Месия каза, че това за молитвата, че аз много обичам молитвата. И това е много красиво нещо е, да се спазваме своята молитва на определеното време, но в тази епоха гледаме за малко нещо. Не се молят на време и изоставят молитвата, не се молят на време, а не гледат определеното време. Някои има, които не се спазват своите молитви. И не се молят 5 молитви, 2-3 се молят или 3-4. Но Бог каза, че вярващи трябва да спазват своите молитви. Бог каза, че пазете молитвата, особено който има вътре в работата, но заради работа, бизнес, някой от нас не се молят за Зохр и Аср намаз, заради програмите в телевизия или заради другите програми в вечер, не се молят за Магриб и Иша намаз, казвайки, че не се молят, че трябва да спиме, не се молят сутринната молитва. Всеки от нас трябва да гледа себе си. Дали ние подчиняваме заповеда на Бога или не. За програмите на джамата и в Рамазан месец се молейки колективните молитви, ние мислим, че ние подчинихме заповедите на Бога и другата цялата година дали ще подчиняваме това или не. Няма начин, но трябва да слушате и гледате, че важността за молитвата, казвайки, Бог и неговия пратник какво каза? Бог каза, че джамиите на Бога там отиват онези, които вярват в Бога и в следващия живот. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза,
когато на кой човек, че той и в джамията се моли, свидетелствате, че той е вярващ, защото че Бог каза, че те отиват в джамиите, който вярват в Бога и в страшния съд. Ние всичките казват, че ние вярваме, но пари Бога и Неговия пратник, те са вярващи, които отиват в джамията. Затова, че те вярват в Бога и в страшния съд. Това е ясно. Не е достатъчно да отиваме в джамията, но трябва да има вяра в Бога и в страшния съд. И онзи, който така ще мисли, той ще има страх от Бога. Идвайки в джамията, то няма да върши грехове, той няма да стане от тези молещите, техните молитви, които ще им дадат наказание, а да получават радостта на Бога. Такиви молещите получават ядосването на Бога. Не, тези хора имат истинския страх от Бога. Те имат страх от Бога и винаги мислят за страшния съд. Техните сърца са меки. Те обичат един на друг и имат братство. Те са смирени. Те винаги казват истината. Те проповядват мирно учение на исляма, техните джамии. Хората нямат страх от техните джамии и не произвеждат проблеми от там. Затова Бог каза, и само да отидете в тази джамия, където основата е страх от Бога, а не за тази джамия, която е направена за раздор. Онези, които по пътя на страх от Бога, отиват в джамиите, те ще изпълняват човешките права и спазват Божиите права. За тези хора, давайки блага вест, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в страшния съд Бог първия отчет, който ще вземе от хора, той ще каже на ангелите, гледайте неговите молитви, намаз. Най-първо гледате, че той се спазил своите молитви, намаз или не. Онези, които са се молили свършено, там ще пишат ангелите, че те се молили както трябва, но пак каза, който не са молили напълно задължителните молитви, за него ще каже, че гледате, че той се молил, освен тези задължителните молитви не, така той ако се доброволно се моли, поправете ги неговите задължителните молитви. Бог каза, че които моите хора, думите моите хора за това, че тези хора, опитвайки от себе си, те се молят пред Бога и опитват да изпълняват правото на служене пред Бога, но те са хора, понякога забравят, имат такива положения, за да го прощава и неговите добрини да станат повече. И прощавайки от милостта си, Бог каза, че неговите доброволните молитви да изпълняват, да бъдат свързани с неговите задължените молитви. Тук гледате, тези доброволно нафил ще се молят, които ще имат страх от Бога. Нафил не може човек да се моли извън. Това скрито човек се моли тази молитва. Отделно се моли. И тази молитва спазва онзи, който има страх от Бога. Те са онези хора, за които Бог каза, те са моите хора. Те могат да вършат слабости, но тези слабости не са вечни.
постоянни. Те искат да отличават от тези слабости. Това е милостта на Бога. На една страна каза, че молитвата не е обикновено нещо. Най-първия Бог ще пита за молитвата. Затова трябва да спазвате молитвата. Но също каза, че ако вървайки по пътя на богобоязливите и ще опитвате да спазвате молитвите и тези навафел молитви, доброволни молитви, които се молите, ще ви прощавам и ще дам награда на вас. Тук има блага вест. Бог каза, че ще има прошка за онези. Там също Бог каза, Бог се обръща на внимание, че ако искаме благословите на Бога, трябва да се спазваме нефел намаз. И вярващите онзи, който имайки страх от Бога в своето сърце, да получава неговите благослови, където се обръща внимание за задължителните молитви, там също за нефел молитва той се моли. Те са онези хора, които в истина имат страх от Бога и вървят по пътята на таква. И заради тази таква, те се обръщат внимание за другите добрини. Техните сърца са мирни за един друг. Не искат да вземат отмъщение от другите, а те се прощават един на друг. Да получават любовта на Бога помежду си. Те отнасят се обичта. В техните сърца има смирение за един друг. Ятват. Да това всеки трябва да гледа себе си, че дали ние имаме тези неща, че истинския вярващ върши всякакви добрини. Ако някой за своя брат няма обич, той няма истинския страх от Бога. Който не е смирен, трябва да мисли, че ако в къщата му неговата жена и деца имат проблеми от него, той няма страх от Бога. Онези жени, които не изпълняват правото на своя мъж и искат неправилните желания от тях, техните сърца са празни от таква. Помежду си отношенията, които отнасят с един на друг заради обичта на Бога, те са истинските богобоязливи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог ще каже в страшния съд, къде са онези хора, които за моето величество обичаха на един на друг. И днес, когато има страшния съд и няма сянка, освен моята сянка, аз ще им дадам сянката ми. Затова онези, които заради Бога, подчинявайки неговите заповеди, обичат един на друг, те ще получават обичта на Бога. Или в другите думи, които не вършат така, те могат да получават наказание от Бога. И тази душа трябва да има при всеки от нас. Ние зовим, че обичта към всички, омраза към никому. Първо в своите семейства и общество трябва да покажем тези неща, че света да разпространяваме това съобщение на света. И след това е тази работа с малкия опит, цела освен трудна работа, ние ще имаме място под сянката на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на различните места, за да има мир в обществото и помежду си има братство, той е посвети на нас. На едно място той каза, че мусулманин е брат на мусулманин. Той не е жесток с него и не го изостави сами. Онзи човек на своя брат помага на него, изпълнява неговите нужди. Бог ще изпълнява неговите нужди.
и онзи, който премахне някаква проблем на някой мусулманин в страшния съд, и Бог ще намали един проблем от неговите проблеми. И който скрива слабости на другите, Бог ще скрива неговите слабости в страшния съд. Затова Бог с различните начини иска да благослови на нас и иска да прощава на нас. Той е човек, който заради слабостите си и заради ината си, и Бог се ядосва от него. Затова това е мястото, където трябва да имаме много страх от Бога. Трябва да мислим тези неща през тези дни, когато нашите желания и мисли се обръщат към добрините. Ние с този мисъл дойдохме тук да участваме в това събрание, че слушаме за добрините. Трябва да гледаме себе си. Гледайки себе си със своите молитви, трябва да се обръщаме за човешките права. Смирение, обичта към помежду си, да знаем истината за тези неща. Това е много важно за това, за нас, че ние, които обещахме на обещания Масия алейхиссалату вассалам, правейки неговия бейт, там да не правим равни с Бога, спазваме колективните молитви и нафил намаз. Ние също правихме, обещахме, че на създанието на Бога, особено на мусулманите, няма да дадем никакви проблеми на тях. Това не е само за мусулманите, това не е само за членовете на джамата. Помежду си трябва да има. И след това мусулманите, и след това за всеки човек, който е създаден от Бога, за всеки човек ние в нашите сърца трябва да има обич към него. Ние трябва да бъдем празни от залите желания. Със своите работниците трябва да сме добри с тях. Трябва да така отнасим, чрез който така да станем, че всеки да гледа нашите добрини. Ако той да изпитва на нас, той може да изпитва. И ако иска да гледа дали който претендираме да вършим това не или не. Ако те са невите и онзи, който иска да изпитва на нас, тогава може да казвам, че ние сме истинските вярващи и изпълняваме целта за нашия бейт. Еднословие това в бейт, който правим, гордостта изоставяйки, да прекарваме живота със смирение, да имаме смирение. Само обещание Масия алейхиссалату вассалам не каза, че това е цел за само за събранието, но ние, които правихме бейт с него, там е това обещание, че ще прекарваме своя живот със смирение. Да изпълняваме това обещание, това е нашето задължение. И това е първата стъпка към истината, че това, което обещахме бейт, да изпълняваме тези думи. Трябва да четем условията за бейт и да гледате, че дали с истината ние изпълняваме тези, опитваме да прекараме нашия живот чрез тези условия. Ако не, тогава, който претендираме, ще се поправим света, това не е хубаво. Първо трябва да поправим себе си, иначе ще станем от тези хора, които казват нещо друго и вършат друго. И Бог не харесва такива хора. Нашите дела няма да показват нашата истина. Те ще показват, че ние сме лъжливи хора.
когато ще има разногласия в делата и думите, тогава претендиране за религията и работа за религията, тогава то всичко ще стане грешно. Несъмнено, обещания Масия алейхиссалату вассалам истинския, негото претендиране на истинско. Наистина, Бог обещал, че ще даде победа на него. Наистина, Бог обещал на него, ще му даде един джамаат с добрите хора. Но ако нашето положение е такава нещо, тогава не сме от тези хора, които ще помагат на неговата система, да получаваме беркат за тези словия. Трябва да гледаме себе си. Тези сели, за които събранието има, трябва да ги мислим. Тези 3 дни ние получихме тези 3 дни. Всеки от нас трябва да гледа себе си, а не че да прекарвате своето време тук на там, молитва, истигфар и да хвалим на пророка, друд шериф, да се обръщаме внимание към това. Тогава ще имаме истинската полза от събранието. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че моя селия джамаат трябва да слуша това завещание от мен, че бъдейки в това система, които са моите братия, че те да вършат добрини и да получават, да стават истинските богобоязливи. И раздор, и проблеми, и лъжа да не приближават от тях. Това е начин за таква страх от Бога, че да изчезва всичките грехове от тях. 5 молитви колективно да се спазват. 5 молитви колективно да се спазват. Да не лъжат с езика, да не дадат болка на някой, да не прелюбодействат и разногласия и проблеми, тези мисли да не идват в тях. Всичките грехове и лошите работи и лошите думи и всичките далите желания, те да се спазва себе си от тях. И всичките грехове те се спазва себе си. И истинските, имайки сърца за Бога, и да станат смирени хора, така да станете, които имат чисти сърца, които не вършат никога грехове и винаги са смирени и мирни хора, и да няма някаква отрова в тяхното същество, и да обичат на цялото човечество, и да има страх от Бога, и със своите езици, ръце и мисли от сърцата си да ги изчистят от всичките лошития и лошите работи, и 5 молитви се спазват с много добър начин. И жестокост и лъжа, и да вземат правата на другите неща, и да се пазят тези грехове себе си, и да не дадат вреда на другите, да се спазват себе си, и да нямат лошите приятели, да се спазват от лошите. И родителите трябва да спазват, и децата трябва да гледат, че нашите деца в това общество да не отиват към лошите хора. И ако има, не знае, че какви приятелите имат, че един човек, който е с тях, има отношение с децата, той не подчинява заповедите Бога и не гледа към човешките права, и е жесток и лош човек, тогава важно е за вас, че да премахнете тази лошития от себе си. И трябва да има добро общество. И каза, че такъв човек пазете, че който е много лош и някоя религия и някой народ, да не дадете вреда
да не даде вреда на никой от някаква религия, човек или народ или група. Ние не трябва да дадем вреда на никой и да станем добрите хора за всеки човек. Ако искаме да съветваме, и истинския съвет трябва да посветваме, че вашите думи и дела да станат единни и тогава вашия свет ще действа. И да не отклонете и каза, че лошите хора и грешните хора да не са в вашите събрания, да не живеят в вашите къщи. Те ще дадат вреда на вас, че от моя джамат, това е задължително на всеки член, да се спазва това завещание. Вашите събрания да не са чисти и да не подигравате с другите. И чистите хора, смирените хора да станете. И да не паднете на някой човек. И да не нямате лошите желания. И ако искате да съветвате с добър начин и меки думи използвате, ако някой отнася към вас с лошития, казвайки салам, да отдалечавате от него. Бог иска, че да стане такъв джамаат, който да стане пример за добрините в света. За целия свет да станете пример за добрините. Бъдете готови. Наистина добри сърца, самирени и праведни да станете. Петте молитви да се спазвате. Това знак ще стане. Какво? Това, че вие спазвате петте молитви и вашите морали са много хубави. Ако такива неща ще имате, тогава вие изпълнихте селта за бейт. Ако имате грях, той не може да изпълнява този свет, който е посветвам. Който е грешен, той не може да изпълнява моя свет. Нека Бог да даде възможността на всичките, че да изпълняваме целта за негови бейта на обещания, неговите посъвети и да желания да изпълняваме, имайки полза от това събрание, за религията си, за духовността си, да поправим и тези добрини винаги да станат с нас, да бъдат свързани с нас. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر